Хора, днеска снимаме на футбол с моите приятели. Ето. Това са купарчи. Аз сега се показвам купа. Тия глупости ще ме правят. Ще ме... Искаш по-тъга там? Баба Куци. Какво баба Куци? Не. Сега като дойде майките, какви работи показваш. Ма та пасала е. Шарта ме ли? Да. Само чакаме. Няма снимай. Остай го, той ще снимай. Нищо не искай, няма. Само е така дръж, няма да прави снимки. Чакай! Не знам. Сега идвам. Хора, само че нещо... Витка ела. Добре, айде снимаем. Я пас. Пас. Я вари да се подаваме малко. Ай ги други ти, за да пари. Снимаме. Пас. Я подай. Я подай, бе, бързо, бе. Пас. Хайде бягай, отивай надолу да ти подам. Бягай, бе. Я дай, Гали. Галине! Ба. Я дай, детко. Някой да снима друг. Айде да почваме. Добре, снимай. Чакай, не може да оставя камерата някъде другаде. Добре, ама малко ще го вземе, Румене, ауто, но, чули? Добре, хора, сега ще снимаме. Не, само гледай. Само сядай тук и гледай. Не, той ще играе футбол. Добре, дай топката. Добре, хора, сега ще играе футбол. Ари, Румен, че бъде вратар от такотито. Не, аз съм от неговия. Не, просто ще държа камерата. Аз съм от такотито. Първо дитко от моята, след това ти си и след това е този мангал. Ай, отивай сега горе. Румене, ти си от набат. Сега вие двамата на мене. На мене, бе. Давайте. Ти от моята ли си, бе? Бой! Браво, бе! 1-1, сега ти си от неговата нитка. Ядреш за малко. Като вкарваме по един гол. Я снимай. За косата, на главата да закича. Те ме гажи ге, на мора на дажи ге, гечита джи гей. Кората ти кората мора. Не ми пуска! Видео? Това червеното няма да го натискаш. Чули? Няма да го натискаш. Дай ми камерата.
Така, хора, сега вие двамата на мене, ай. Като вкарам един гол, взимам един. Айде! Сега взимам Галинчо. Галина, сега си от моята. Сега си от моята, бе. Чакай, подай пас. Чакайте малко, чакай, стоп. При малко Галин как беше сам? Румене, я подай. Подай. Мерси. Галина, отивай нагоре. Отивай нагоре, бе. Чакай само да видя дали снимам. Добре, снимам. Дай топката. Дай, бе. Защото аз си съм пуснал Румене ритма. Давай, бе. Газ. Удри. Мах ти крия си. Аз вкара. Ио. Давай, бе, вземи му. Газ. Браво си. Сега Румен от моята, вие двамата на мене. Румене. Ти сега от моята, вари. Вземи топка. Вземи топката, Румене. Вземи топката. Ще малко тегло, защото те са двама. Но нищо. Само... Видите колко голям простак си. Чакай! Отивай. Варя, вземи. Он се почува там. Бързо, темпо! Така, не го виждам в далечината. Там. Пас! Пас оттам! Подай! Пас, бе! Бах ти слабя. Дай! Дай топката. Отивай нагоре. Аз от кой съм? На Галин. Гледай ти копачката. Старт. Идвайте ми един по един, бе. Фал. То смъртно. Отивайте нагоре. Кой ще варди? Пусната. Ръка, дай. Цяла резни, да ти толкова крив. Майки ти. Тя лапите не знае да играят в футбол. Сега ще правим футболни предизвикателства, елати. Сега си подаваме пасови. Видите кой вари там. Сега първо подавам на Галин. Галин подава на Дитко, Дитко подава на мен. Ама силно. Ама спирай топката, бе. Виж, спираш и удраш. Сега спри и виж. Сега подай на Дитко. Леко, подай. Ама вари малко по-нататък, де. Стой там. Сега гледайте какъв силен пас ще му удара. Щях да падне. Какво поправиш, бе? Дитко, я вземи да снимаш. Ама подавай леко.
telefonom mi ugasnuli?